на живо от София Songwriting Camp. Здравейте, приятели, включваме се на живо от София Songwriting Camp 2021 с Дара, която, както виждате, вече и с китара тук. Как си? Изобщо не мога свира на китара, просто я държа. Чувствам се отиват добре, заредени сме, всички са много свежи и времето е на наша страна, не е студено, очаках да е нещо много лошо. Обаче слънце пече и нашето настроение става все по-добре. Супер е, да. Как върви работата? Готино ли е? Ти работиш с много интересни такива интернешнъл артисти в момента. Интересно върви работата ни. В момента малко съм я спряла, за да мога да дам това интервю, естествено, да ви помагам. Защото сме специални. Точно така. Зрителите също са много специални. Най-вече. Интересно се получава. За сега сме в началото на процеса, но съвсем скоро, след няколко дни, ще можеш да чуеш ти какво сме направили. Нямам търпение. Ами, хора, оставиме Дара да се връща обратно в студиото. Няма да й отнемам повече от времето. Взима си китарата и тръгва. А пък вие ни следете внимателно, защото ще пускаме най-интересните моменти на живо по The Voice. Включваме се скоро пак. На живо от София Songwriting Camp.